Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. В още от деня ще видите формулата на властта. Възможно ли е да се състави кабинет? Гост в студиото Лена Бориславова от Продължаваме промяната. И още. След оставката на Корнелия Нинова, БСП на къде? Разговор с Явор Божанков. И така, първият ни гост днес е Лена Бориславова. Продължаваме промяната. Здравейте! Здравейте! Отворихте ли вече шампанското? Шампанското все още не сме го отворили, тъй като тепърва много работа предстои, но сме готови да се захванем с нея и накрая, когато имаме формирано правителство, в което не се съмняваме, тогава ще можем да се поздравим дружно, че сме оправдали доверието, което ни беше гласувано на тези избори. Разговорите вече започнаха. Буквално преди минути от новините разбрахме, че са приключили с БСП, нали така, с други партии днес? Всъщност днес имало три срещи. Аз не съм част от този екип, който е бил през деня на тези първи опити за, първи опити за срещи. Това, което разбрахме от нашите водачи Кирил Петков и Асен Василев и от медийните изказвания на другите участващи формации, именно Има такъв народ, от БСП и от Демократична България, е, че имало изключително конструктивен диалог, имало е обединение около това в какъв формат трябва да протекат обсъжданията за формиране на коалиция и всички гледат оптимистично към това, че ще бъде сформирано едно работещо правителство и то дългосрочно такова. Сега, очевидно, вие не криете оптимизма си. Това го виждаме още и в нощта на вота, когато говорихте за диалог. Чухме Кирил Петков, който беше убеден, че диалога ще възтържествува за разлика от предишните на успешни пъти. Обаче все пак, дали имате или усещате някаква сигурна, хайде да не кажа категорична подкрепа от някого? И къде смятате, че така ще ви бъде сложно в този диалог? С кого? Това, което видяхме и включително резултата от днешните срещи е, че имаме готовност от всички парламентарно представени партии, с които ние считаме, че са логични наши партньори, да разговарят конструктивно и наистина да се говори за политики, а не за разделение на постове. Същото другото нещо, което видяхме в предизборните дебати, в които участвахме, беше, че ние имаме доста общи опорни точки, кризите са ясни, знаем от какви реформи се нуждае всяка една сфера на български обществен и държавен живот. Така че този оптимизъм не е своеволен. Той не е израз на някаква химера или мечта на нас като формация. Всъщност е подкрепен с това, че всеки осъзнава своята отговорност да формира правителство и е подкрепен от предизборните дебати и от днешните позитивни срещи. Вие сте юрист, нали така? Точно така. Адвокат. Ще участвате ли в някои от групите за разговори след това? Предполагам, че тогава, когато се стигне до формирането на тези експертни групи от всички партии, които ще са поканени за срещи в коалиции, ще бъде част от под една или друга форма в частта за съдебна реформа. Понеже преди малко заговорихте за темите, за това, че по-скоро имате някакви сходства, намирате отколкото различия, да ви попитам, сред първите теми, поне такова впечатление оставате, че вие държите това да бъде правосъдната система, главно главния прокурор. Днес разбрахме от Кирил Петков, че и КПКОМПИ също е част от вашите приоритети. Само, че когато става въпрос за БСП, да речем, ние всички знаем, че те като една социална лява партия, техните приоритети са съвсем различни. Дали ще ви разберат? Не мога да се съглася, че съдебната реформа не е приоритет на партиите, с които днес разговаряхме. И тук отново ще препрати към един дебат, в който аз лично участвах заедно с представители именно на БСП, на Има такъв народ и на Демократична България. И на този диалог ние всъщност се обединихме около идеята, че такава реформа трябва да бъде направена и че тя започва включително... Да, никой не казва, че не трябва такава реформа да има. Тя започва включително с реформа на ролята на главния прокурор, неговата функция и фигура, както и с КПКОМПИ, която да бъде наистина направена в една работеща антикорупционна агенция. Само, че за да махнете главния прокурор, не ви ли е нужно квалифицирано мнозинство в парламента? Минимум 160 гласа. Необходимо ни е точно така. Можете ли да го направите без гласовете на ДПС и ГЕРБ? Вярваме, че трябва да започнем най-накрая да говорим за политика, в която има управление в полза и интерес на обществото. Така че ние не се плашим от дебат, експертен, включително с представители на ГЕРБ и на ДПС, за това как
най-добре да гарантираме една нова справедливост, една истинска справедливост на българското общество. И аз силно се надявам, че те ще могат да застанат за тази обща идея. Тоест, въпреки всичко, все пак ще трябва да говорите и с тях, и с ГЕРБ, и с ДПС, въпреки че бяхте казали, че с тях няма да разговаряме. Да, ние няма да формираме с тях управленска коалиция, но не може да изключим от управлението парламентарно представени партии. И това е което е нашето послание, за което заставаме, и аз мисля, че българският народ всъщност демонстрира, че иска да види в политиката един нов начин на правене на политика. Обединяване около конкретни цели, конкретен план за изпълнение и стъпки, за това как да се предизвикат резултати, включително на тема съдебна реформа, но и на други ключови сфери на обществения живот. А не всеки сам за себе си някъде да твори някакви сделки или задкулисни игри. А Възраждане? Възраждане е парламентарно представена партия, като такава тя ще бъде част от новия кабинет. Ако ме питате конкретно дали те са наши естествени коалиционни партньори, това, което, доколкото съм запозната с тяхната политика през годините, например, излизането от Европейски съюз, е цел, която ние от Продължаваме промяната не можем да припознаем, поради което и ми се струва трудно постижимо те да са част от тази коалиция, която тепърва ще бъде сформирана. Въпросите, които възникват обаче от тук нататък са много, не знам, дано да може да имате и отговори на тях. Казвате, ще съберем А отборът на България. Политици или специалисти? Какво си представяте? Тук може би аз да ви контрирам с един въпрос. Какво значи да си политик? Къде те учат да си политик? Това, което ние си представяме, са хора, които ги е грижа и поемат отговорност за това, което правят. Хора, които имат експертиза и които не ги е страх да застанат с имената си и да поемат отговорност за предложенията, които предлагат. Това е, за което ние се борим. Това е, което видяхме, че може да сработи в рамките на един временен кабинет, и се надяваме, че по този начин ще зададем един нов начин на правене на политика с експерти и най-добрите хора, които да привнесат най-добрия опит възможен за взимане на решения, които са полезни за всички нас. Знаете ли, по неофициални данни към момента, вие бихте имали около 67 депутати. Просто изчакваме последните данни на ЦИК и те да сметнат мандатите, но горе-долу така вървят към момента изчисленията. Има такъв народ, имаха 65. Не много голяма разлика. Сигурни ли сте, че ще съставите кабинет? Почти не го поставяме под съмнение, ако трябва да съм откровена. Ама защо? Откъде тази увереност? Пак същите отговори ще ви дам, както и до сега. Ние знаем, че това ще е едно коалиционно управление. Влязохме в политиката с нашия проект именно с тази идея и с това, че умеем и знаем как да водим преговори, как да се обединяваме около общи цели. И считаме, че с тези коалиционни партньори, които изборихме до сега, ние всъщност имаме много повече общи идеи, общи политики, отколкото различия, и това ще е това, около което се обединяваме. Вие нали чухте какво каза господин Трифонов в нощта на вота? Ако може да върне времето назад, пак би постъпил по същия начин. Вие как го разбирате това? Това, което мога да кажа, че днес, след среща с него, доколкото ми е известно, той е също изразил готовност за влизане в такъв формат на преговори. Така че какво е било преди, не мисля, че то една друга обстановка, една друга ситуация, едни други обществени реалности са диктували, за да се случат нещата по този начин. Днес сме изправени пред такава ситуация, в която всички осъзнават своята отговорност и готовност проявяват за влизане в преговори за формиране на ефективна коалиция. И механизма, който ние предлагаме, който бе подкрепен в рамките на днешния ден, е именно целящ да даде основа стабилна за това много ясно още от сега да бъдат поставени цели, да бъдат намерени общите политики, за които да се работи дългосрочно, и то не за 4 месеца, а за 4 години. Категорични сте в това. Точно това щях да попитам за хоризонта на кабинета, който се опитвате да съставите. Хоризонт е 4 годишен, като ние считаме, че изключително важно, за да може тази промяна, която ние въвеждаме в начин на правене на политика, да продължи, също така да имаме и една успешно подкрепена кандидатура за президент, който застава зад тази промяна. И в тази връзка за нашия екип лично изборите не са приключили. Те още продължават. Ще бъдат приключени на 21 ноември, когато и това призовавам всички избиратели всъщност да застанат за тази кандидатура, която не е обвързана с статуквото, а за господин Румен Радев, който с действията си доказа, че подкрепя именно такъв начин на правене на политика. Само след без обаждания
Само да довърши, да. Без обаждания, без пускане на преки команди, разделение на власти с зачитане обаче на демократичните реалности на обществото. Само след секунди ще ви попитам и за това, защото преди това искам да изчистим още някои въпроси, които витаят около разговорите и около представата ви за правителство. Непрекъснато говорите за коалиция. Това е формулата, която вие предлагате. Коалиция. Това е обективна реалност. Няма как без коалиция да бъде сформирано едно работещо управление. Не, питам дали случайно не допускате и друг вариант, друга възможност. Какво имам предвид? Математически, без подкрепата на Има такъв народ, да речем, но с подкрепата на Демократична България и БСП, бихте имали 109 депутата. Готови ли сте да управлявате с кабинет на малцинство, с плаващи мнозинства? На въпроса ви дали допускам друг вариант, не, не допускаме друг вариант. Нашата цел е формиране на коалиция за дългосрочно управление. И сте категорични в това. Няма да отстъпите от това. Независимо на това е работещото решение и това е мандата, който ни бе даден от българския избирател на тези избори. Сега вие на няколко пъти как да кажа, подадохте ръка към евентуални потенциални партньори, само че според анализаторите, преговорите до сега, които бяха провалени при предишните парламенти, в голяма степен проблемът дойде от личното и политическо его на преговарящите и на водещите политическите партии. Мислите ли, че потенциалните ви партньори, Демократична България, Има такъв народ и БСП, ще ви простят ниските си резултати и това, че им откраднахте гласове? Това, което ние предлагаме, е една надполитична форма на диалогичност, която да се обедини около общи цели и която да работи не за егото на една или друга политическа сила, а за доброто на българския народ и за онези кризи, за които се говори от години, но не се взимат решения. Така че за мен аз не виждам никаква пречка и никой разумен човек не би се противопоставил на тази цел. Мислите ли? Да. Защото днес дори БСП ви посочиха като една от причините за лошия им резултат. Дори ви нарекоха новата президентска партия, която отнела между 10 и 15% от БСП и че дори вътрешната опозиция за БСП работи за вас. Вижте, аз не мога да се примиря с това зачисляване като на стадо на български избирател към една или друга формация. Това, което български избирател избра на тези избори, е да подкрепи един диалог и една широка коалиция, за да може да има стабилно управление, което обаче да се води по експертен, прозрачен начин с нулева толерантност към корупцията. И аз вярвам, че ние имаме всички шансове и възможности да постигнем и предложим точно това. А как отговаряте на твърдението, че вие сте новата президентска партия? Такива ли сте? Ние не сме и това, което мога да ви споделя от личния ми опит, бидейки част от тази формация през последните няколко месеца и седмици, че всъщност аз знам как са се взимали решенията, знам как сме навигирали целият процес и в нито един момент не е имало влияние или каквото и да е намеса, директна или индиректна, от страна на президента. Така че аз нямам никакви съмнения да застана тук сега пред вас и да ви кажа, ние не сме президентска формация, ние сме за парламентарната република и абсолютно независимо сме постигнали този резултат, до който сме стигнали и хората ни на листите също са съставени от хора, в които вярваме и които са наши най-добрият избор, на който да заложим. Освен на Кирил Петков за премиер и Асен Василев за финансов министър, с някакви други имена тръгвате ли с едно на ум? Нали? Сега, това, което е важно да бъде разбрано и което ние, мисля, че доста добре успяваме да изразим на този етап е, че не сме се фиксирали върху конкретни имена. Да, трябва. Вие това го обяснихте, но това не означава, че нямате вече готов отбор, а затова казах с едно на ум. Това, което сме готови да предложим, след като видим в рамките на тези експертни дискусии, какви са точно целите, които трябва да бъдат постигнати и мерките, които да бъдат приложени, тогава ще имаме готовност и с конкретни имена наши предложения, които обаче не са ултиматуми, за заемането на една или друга функция в държавата, така че да бъдат постигнати тези цели и мерки. Коалиционно правителство означава, че бихте били готови и може би сте склонни, не знам, да приемате предложения за министри или дори ако се наложи за премиер от някой друг. Това ли казвате сега? Точно това означава. Точно така се формира екип по компетентност, а не заради нечие его или заради задколисно разделение. Сега получихте симпатиите на премиера Стефан Янев. Кирил Петков пък заяви своите си симпатии към Бойко Рашков. Ще видим ли хора от служебния кабинет във вашия проекто кабинет?
Не мога да ви кажа на този етап. Не са обсъждани по този начин участието на тези фигури. Това, което знам със сигурност е, че за нас е напълно логично те да бъдат част от експертните съвети, за да може да има приемственост в политиките, за да може хората, които са вряли и кипяли в последните 6 месеца в кризите, пред които е изправена държавата, да ясно да предадат щафетата и да покажат, да имаме една наистина приемственост в работата. Госпожо Бориславова, вие сте втора в листата след Кирил Петков в 24-ти избирателен район, т.е. много близко веднага след лидера. Да не би да разговарям с някой бъдещ министър или с някой ключов човек в Народното събрание? Не мога да ви отговоря на този въпрос сега дефинитивно. Истината е, че ние се целим към това да дефинираме задачите, които трябва да се изпълнят и след това да намерим най-добрия екип. Така, че... Вие къде чувствате силата си? Аз съм в парламента или в Министерски съвет? Аз съм юрист по образование и адвокат по професия. Така че логично е да мога да се видя като добре функционираща част от Народното събрание, но също така съм била част под една или друга форма като консултант към Министерство на икономиката по време на първия временен кабинет на господин Румен Радев. Така че не изключвам и такава възможност. Но всичко зависи от това какъв екип от хора, къде и как може да бъде най-полезен. Би ли ви подхождал поста председател на парламента? Сега, това е една възможност, която пак не бих сложила своето име на първо място. За нея чувам я... А имате ли вече готовност да предложите име? Вижте, това е нещо, което ще бъде коментирано с нашите коалиционни партньори и като се очертаят наистина по най-добрия начин хората и критериите, на които те трябва да отговарят. Така, а вие пак... отговаряте ли? Нека да ги очертаем първо с нашите коалиционни партньори, за да мога да ви кажа. Добре. Преди мъничко, и това ще ви моля много кратко да завършим разговор. Преди малко вие повдигнахте темата за предстоящия балотаж за президент. Отново изразихте подкрепата си за Румен Радев. Обаче опонентът му, професор Герджиков, се готви за обрат. Ами ако получи подкрепата на ДПС? Това са политически процеси, върху които ние не можем да влияем. Ако ГЕРБ и БСП са решили да се съюзат за тази кандидатура, то това би трябвало да служи като една още по-силна мотивация да застанем зад избора на кандидата, който не е част от статуквото и който няма да спре промяната, както се заявява от лидера на формация ГЕРБ. Ами ще способства за това една политика да бъде прозрачна и водена по нов начин, както иска български избирател. Елена Бориславова, продължаваме промяната. Благодаря за този разговор. Останете с нас, продължаваме след кратко прекъсване. Явор Божанков от БСП вече в студиото. Няколко часа след като лидерът на партията Корнелия Нинова подаде оставка. Здравейте! Здравейте! Само за резултатите и оставката след малко, защото преди малко са завършили първите разговори между продължаваме промяната и ваши представители. Всъщност самата Корнелия Нинова участвала в този разговор. Какво може да ни кажете? Какво ви казаха? Какво поискаха от вас? Всъщност аз не съм участвал в тези разговори, но така или иначе е обявено, че те са били така възможно най-общи разговори. Положителен знак е, че започват така. Защото защото се говори за политики, за ясен план, за преговори, за коалиция, за подписано споразумение, както се прави във всяка една демократична страна. Не се ли говореше за споразумение при предишните разговори, които се провалиха предишния парламент? Това беше една от причините да пропаднат предишните парламенти, защото там имаше отказ да се подпише коалиционно споразумение и едностранно уведомяване на потенциалните партньори през телевизии, кои са министрите, без те да бъдат съгласувани. Така че аз мисля, този процес започва. Имах опасения, че като нова партия Петков и Василев нямат опит, но пък те имат някаква корпоративна култура, преговорите и в корпоративния съвет и в политиката не са толкова далеч, така че започват с оптимизъм тези разговори. Аз искам да се върна на едни думи на предишния ви гост, защото колежката каза, че ако БСП иска да подкрепи ГЕРБ или да застане зад кандидата, никога за тези 5 години, а изобщо за всички години назад, БСП по никакъв повод не е подкрепила ГЕРБ и това няма да се случи. Ако сега БСП, защото такива спекулации имаше, искаше да подкрепя ГЕРБ, сега е един чудесен момент, ГЕРБ, ДПС и някой друг БСП да направят кабинет, това няма да стане, не стана и в миналия парламент. Ние доказахме, да, че когато получихме мандата, ние не поканихме тези две партии на разговор. Тоест, вие сте категоричен, няма разговори, които да са водени
защото тази информация излезе по време на кампанията. А тя излязла и точно с тая цел да уязви някого. Тази информация излиза, за да свали резултата на някого. Но и вие сега казвате категорично, няма вариант БСП, ГЕРБ и ДПС. Няма такъв вариант. Няма такъв вариант. Добре. Обаче, вас би ли ви било, как да кажа, притеснява ли ви факта, че това, което чухме и преди малко, а и те се заявявали от Продължаваме промяната, че първата тема, която поставят, това е главния прокурор, а сега и КПКОМПИ и оставката на господин Цацаров. Вие говорите обаче винаги като по-социална партия, поставяте на преден план съвсем други приоритети. Но измежду тези приоритети е и съдебната реформа, по която имаме ясна позиция. Първо, за КПКОМПИ, още когато ГЕРБ създадоха този орган, ние внесохме алтернативен закон и казахме, че той не трябва да се избира от Народното събрание. Сега го чуваме от новата партия. Да. Оставката на Гешев я поискахме още в 44-я парламент. А рамката на държавното обвинение имаме конкретни законопроекти. Съдебен контрол върху актовете на прокуратурата и така нататък. Тоест тук смятате, че имате сходни виждания? Тук смятаме, че ние имаме готови законопроекти, които сме внасяли, но никога не сме имали въпросът е дали те ще ви приемат вашите законопроекти. Не сме имали мнозинство да прокараме, а те са точно в тази посока. Аз смятам, че на тази тема няма да имаме противоречия. Всъщност, вие маркирахте една от темите, която би застрашила евентуални разговори. Чувстват ли като някаква заплаха, като неприятел новата партия, защото видите ли тя е взела някакви гласове от да, другите? Да, предугаждате следващите ми въпроси. На къде ще тръгне разговора всъщност? Вижте. Само още един въпрос и точно това ще ви попитам, ще ви дам възможност да ми отговорите. Ултиматуми БСП ще поставя ли? Министерски кресла ще искате ли срещу подкрепата си? Който поставя ултиматуми в такъв момент за държавата е безотговорен. Не, но връщам се на предишния въпрос. Тук не става въпрос за някой не взе гласовете, някой ги е спечелил, защото всеки гласува според своите убеждения. Но това, което стана като изборен резултат, последвано от поемане на отговорност и оставка на няколко лидери, всъщност за мен, не обвързвам БСП с мнението си, моето лично мнение е, че това е резултат от невъзможността да се формира кабинет два поредни пъти. Защото хората ни изпратиха с ясен мандат. Управление без ГЕРБ и ДПС. Два поредни провала се изразява в резултати на Има такъв народ, Демократична България, Изправи се БГ, ние идваме, които ни влизат, и БСП. Всички претърпяхме катастрофа. Евентуален нов провал би завляко и новата партия, но всички ние ще сме част от този провал. И нашите избиратели ни питат кой беше виновен, кой беше разумен. Те усещат само крайния резултат. Крайния резултат е инфлация, повишени цени на електроенергията, COVID-криза извън всякакъв контрол. И тук смятам, че основната причина и това трябва да е флаг, дигнат пред парламентарно представените партии. Нямаме право на грешка, този път трябва да направим редовен кабинет, трябва да започнем веднага решаването на проблемите, а провал в момента е не просто отвъд границите на търпението на нашите избиратели, то е национално предателство. Господин Божанков, участието на БСП в евентуална бъдеща власт ще бъде ли спасителният пояс за Нинова и ръководството? Имам предвид... Нинова вече се е подала оставката. Да, обаче те първа започват едни партийни процедури. Освен това сме виждали ситуация, в която тя уж беше си я подала, пък в един момент си оттегли. Въпросът ми е друг. За да изчисти този въпрос тогава, когато тя подаде оставка, но емоционално и в следващия момент е оттегли, в момента тя е депозирала писменно до всички структури. Тоест няма връщане назад. А преди мъничко тя самата го обяви в BTV, че писменно до всички органи е депозирала своята оставка. А защо тя води разговорите тогава с Продължаваме промяната? В момента всички лидери на формациите, които са коалиционни партньори, потенциални коалиционни партньори, Демократична България, Има такъв народ, не, но... лидерите на Демократична България, Христо Иванов и Атанасов и Борислав Сандов, да, за вас ви питам, са лидери в оставка. Да, аз ви питам сходно за вас. Е положението с Нинова. Ако в момента няма, макар и в оставка, лидери, които да проведат този разговор, резултата ще бъде провал на коалиционните преговори. Така че отговорната позиция е първо държавата, държавните интереси и след това поемане на лична отговорност, която обаче вече е факт, защото пак въпросът ми беше съвсем друг. Дали едно евентуално участие на БСП в една бъдеща власт всъщност няма да отмести и да сложи точка на този въпрос за лидерството на госпожа Корнелия Нинова? Този въпрос вече е... Така.
Така, защо Корнелия Нинова днес нарече Продължаваме промяната новата президентска партия? Според мен, не знам какво е имала предвид тя, но аз в кампанията също усетих тази подкрепа към една формация. С конкретни чия действия. Чия подкрепа към коя формация? На президента Радев, като ини така думи към Кирил Петков, че той е министър, с който България ще бъде по-добра държава и така нататък. Може би в това се разчита този знак, а и по-рано в знаците гласувайте за новото. Също може да се прочитат като знак в тази посока. Но ако тръгнем да търсим назад кой започна конфликта, според мен ще пострада държавата, ще пострадат изборите в неделя. Нито чакайте президента... сега, вие казвате конфликт. Конфликт между кого? Между вас и господин Радев ли? Имало е известно напрежение и според мен, това е мое лично мнение, това не е било напрежение между президента Радев и БСП, а по-скоро между хора в обкръжението на президента Радев, защото Нинова, гледах нейното участие, тя каза: Антон Кутев ми поиска оставката, а той е говорител, той е лицето, той в момента представлява служебния кабинет и говори от негово име. И когато Кутев поиска оставката на Нинова, той е назначен от президента Радев, може да се разчете по този начин. Това не е в интерес на отношенията между БСП и президента Радев. В момента имаме нужда от нормализиране на диалога, защото в неделя не ни чака просто избор, чака ни съдбовен избор. Виждаме, че президентската институция е важна по време на криза. Да, когато има редовен кабинет, тя има по-скоро церемониални функции. Но когато има политическа криза, тя управлява държавата. Затова в неделя този важен избор предпоставя всички страни да забравят своите лични конфликти. Аз смятам, че с акта на тази оставка, поемането на цялата отговорност от лидера на БСП, би трябвало това въпрос да приключи. Господин Божанков, БСП беше тази партия, която издигна господин Румен Радев предния мандат. Чувствате ли се предадени сега от Румен Радев? Не, аз лично не смятам, че Румен Радев носи някаква отговорност в тая посока. Смятам, че по-скоро хора, които по един или друг начин са в служебния кабинет... Но това кабинет, който той е назначил. Конкретен пример. Ами, пак се надявам, Вие споменахте преди малко господин Кутев. Да. Той е част от кабинета, който е назначен от господин Радев. Но... Обвинявате ли, сърдите ли се за нещо и обвинявате ли за нещо Румен Радев? В момента, когато трябва да изградим работещо управление, да се сърдим е неразумно. Ние сме свикнали да разсъждаваме по този начин, понеже Борисов еднолично управляваше и всъщност в парламента ставаше каквото той каже, в Министерски съвет ставаше каквото той каже, в съдебната власт той влизаше и всъщност ставаше каквото той каже. Може би заради това има този рефлекс, че щом Кутев нещо е казал, го е казал президента. Да, недопустимо е говорителя на служебния кабинет да изразява публично тези позиции, според мен. Но аз пак смятам, че това трябва да спре до тук и да се фокусираме към двете важни теми. Съставяне на работещ кабинет и знаете, изборите прави в неделя. Знаете, че, как да кажа образно, стреляте по всички около господин Радев, около, към служебния кабинет. Конкретно споменахте на няколко пъти господин Кутев. Разсърдихте се дори на хора, които са в инициативния комитет, които са издигнали сега за тези избори господин Радев. Искахте оставката на здравния министър. Заради неовладяване на COVID-кризата и неразумното въвеждане на зеления сертификат. Сякаш искате да си върнете, сертификат. Но не ви стига смелостта да си върнете на този, на когато сте ядосан. Не, сякаш не. Категорично тук не става въпрос за това. Лично аз съм искал оставката на здравния министър на ГЕРБ заради черния рекорд. Първи по смъртност в Европа. Този рекорд беше многократно щупен. Не, за ГЕРБ, там това ясно да, помним. Но когато, говорим за сега. Когато се поиска оставката на министъра на ГЕРБ заради черен рекорд, когато този рекорд бъде така отруен като резултат, е логично да поискаш следващата оставка, защото в крайна сметка тази цена я плащат българските ресторантьори, българските граждани и хората, които загубиха живота си. И нелепо е в единия случай да си критичен, в другия случай да си безкритичен. И това е принципна позиция. Защо БСП катастрофира на тези избори? Връщам се в началото на нашия разговор. Според мен два пъти невъзможност да се състави кабинет. Наистина ли друг е виновен за вашата загуба?
Аз не казах, че друг е виновен за нашата загуба. Сега можем... Но и не чух да казвате, ние сме виновни, допуснахме грешка. Сега мога да кажа, виновни са хората, че не гласували, оставили от Турция да им определят вота. Мога да кажа, че е виновен COVID. Истината е, че... госпожа Нинова го каза. Каза, че е виновен COVID-а, машините, за които вие настоявахте. Тя пое отговорност, своята лична отговорност. Истината е, че вината е наша, защото два поредни пъти ние не дадохме резултат. А резултатът е този работещ кабинет, който да решава проблемите. Още в съзнанието ми е последната ми среща с мои избиратели, където един човек с черни от труд ръце ми каза, докато му говоря за избори, аз не мога да си платя сметките, задлъжнях към една банка и две кредитни институции, пътувам от село, като купувам на възрастните хора лекарства и храна, а сега и това не мога да правя заради цените на горивото и тока. Аз разбрах защо този човек не гласува. Ние можем да обвиняваме българските граждани, но можем и да ги разберем защо те не гласуваха. И ако ги разберем, това ще е ключът да не повтаряме своите може грешки. Може би големият въпрос, на който трябва да си отговорите, защо не гласуваха за БСП толкова, колкото на предишните, да, или казвам, до сега? БСП, финал. Изправи се БГ, ние идваме. Има такъв народ. Загубиха заради това, че не формираха кабинет и гласовете отидоха в друга политическа сила, която не трябва да виним за това. Вие сте четвърти. Вие пак говорите за другите. Аз ви питам за вашия четвърти резултат. Да. Но сме на финала, нямаме как да продължим този разговор. Това е ключовата причина. И ако тръгнем да търсим виновник и да кажем този не взе резултата, ние ще минираме бъдещите ни отношения. А България в момента има нужда от редовен кабинет. Защото, ще кажа едно изречение. Когато тези горе, образно казано, не могат да управляват по-новому, а тези долу не искат да живеят по-старому, резултатът не е добър. Ние сме длъжни да дадем работещ кабинет на България. Разбрахме. Край. Явор Божанков, разговор с продължение. Много още има явно какво благодаря да ни кажете. До утре, веднага след новините в 18.